хора, днес пак ще рейсваме тази страшна къща. Да, ако знаете кой е Коки Пленс, това е нещо, което вика, че той е Димка Матигара. Нека продължаваме. Момчета, идвайте, заели сме ги. Полезахте пръста! Идваме. Тя ще влезем. Да, влизаме. Хора, лад. Тук правим вече по-голямо влизане. Преди. Това е било преди. Тук са продавали книги. Да. Тук не мога да знае. Сега отиваме да видим нашия приятел. Не. Знаех, че ще го науря. Знаех си, че ще го направиш. Защо се изплащаш? Влизайте. Да. Ето хора, тук един човек каза, че си срал. Да, знам, че има война. Ето тук, да, продали са неща. И сега ще ударя моя приятел, като ме джункерне.